Панорама от Василашки чукар. Как беше това на спаната посадене? Е така на ебем ти страна. Хора, ще хванем така. Да тръгваме. Седи още малко. Аз хубаво седя, приятно е. Готино е. Мога тръгна по. После смена там. По биото. Сериозен? Сериозно. Какво скориш? Навсякъде скориш. Обичам. Няма много Това сега е Италия, а? Тя е цъкненица. Къде изчезна? Ето я. Ето е каменица. Никога не много сладолет ядох. И аз. Другаде не ям. Тук ляп, ти даже не ям. Ама там се убивам. Там Айде стига толкова. Какво беше, бе?